Продължаваме във втората част с професор Дуранкев по една забранена по казионните медии тема. Забранена от управляващите, забранена от властта, забранена от тези, които държат ресурсите в страната. И това е, че кризата идва. Всъщност, кризата вече е в дума ни. Професор Дуранкев е в студиото. Втора част на предаването. В първата част обяснихте колко са проблематични нещата. Че имаме 3 балона, не е ясно кой ще се спука и ще повлече всичко. Продължаваме по темата. Готова ли е България? Или е с отново без дрехи от кръста надолу? Зависи за какво. Ние сме готови да спечелим войната в Украйна и героично да стигнем до Урал. Така е, поне. Почти до Камчатка. Почти до Камчатка. Аз си ги представям. Тега няколко наши военни министри, пълководци, движат една банда десни лумпени, които са тръгнали смело към Камчатка. Тега, продължаваме напред. Те стигат до първо, второ и трето студио, знаете къде. И по-далече не е. Та героизма след което се взимат пликчетата с хонорарите. Приключва героизма на изхода на телевизионните студия. Да. Но защо да сме на прага на криза? Защото аз мисля, че отдавна сме в криза, макар че тя е тихо тлееща. Този път тя се развива като гореща вода и ние сме в ролята на жабата. Докато 2008 година дойде като шок. Сега обаче като че ли ще стане още по-голяма, но ние сме в ролята на жабата. Няма шок, защото шок е, ако си очаквал нещата да се подобрят, изведнъж нещо се е случило. Аз не знам българин, който да очаква нещата да се подобрят, с изключение на най-богатата олигархия. Няма как. И тук ще цитирам един български мъдрец, който винаги казва, това е точно така, че когато една държава цъфти, се трупат мазнинки в бюджета. Точно така е. Това е класик на класиците от Банкия, нали? Аз цитирам винаги в моите трудове, Адам Смит, Маркс и Банкия. Задължително, но той е прав. Докато когато е вече в криза, от натрупаните мазнинки може да слагаш непрекъснато. Да, обаче ние сега имаме ли мазнинки? Ние сега имаме такива дългове, че свят ще се завие на нашите деца и внуци. Аз мисля, че не ще загубят съзнание. Не просто ще им се завие свят. Аз съм приготвил точни данни. Давайте сега. Да. Как сме и на къде отиваме? Прекрасната тройна коалиция, тази, която беше на времето, не е стигала до такъв резил, както сегашната сглобка. Водена от ГЕРБ, ИТА на БСП и т.н. Да. И ОЛЕ, да не забравяме. Защото това е важно. Да. Но какво се случва? Те не подготвят един такъв проектобюджет, първо абсолютно незаконно вкаран, без предварително обсъждане. В другите страни бюджетите бяха вкарани април, май и юни, за да започне обсъждане. По закон Теменушка Петкова, нашия чудесен финансов министър. Обръщам внимание на уважаемите зрители. Имайте предвид, че много често използва кавички, но не ги каза професора. За Теменушка Петкова прекрасно. Тя е един от добрите финансисти, както Стоян Мавродиев беше и Влади Горанов, известни по цял свят вече, достатъчно. Но тя трябваше да го вкара по закон до края на октомври. И сега е вкаран току-що в Народното събрание. Първо леко предварително обсъждане, което не е обсъждане, тъй като гледат да го претупат. Закачливо се казва. И да минат, и да заминат. Но това, което подготвяте, до година да стегли дълг, който ще бъде равен на целия дълг, натрупан от Народна република България за 44 години. За една година. Допълнително. Чече много сметна. 10 милиарда. 10 милиарда, колкото от 44-та до 89-та. Точно, включително. Да. И които сме могли да ги върнем, но това е друг въпрос. По време на тройната коалиция беше най-нисък дълга, си спомням. Но сега какво е? 8 и нещо, 9. Сега е харчене като за последно на пръв поглед, но дълговете, които ни сервират в новия бюджет, проект бюджет, е много интересно нещо, защото през 2026 година ще бъдем 36 милиарда
и 600 милиона евро. Дълг. А пък през 28 година, тъй като са дадени за 3 години, сметките се правят за 3 години винаги. Прогнозните. Да. Ще бъде, вече отиваме към 50 милиарда, 49 милиарда евро. Но до година... 49 милиарда, коя година ще бъде това нещо? 2028 година при най-добри прогнози. При брутен вътрешен продукт колко? При брутен, вече трябва да го изчисляваме в евро. Добре, в евро. Но горе-долу това означава, че това ще бъде към 36% от брутния продукт. Веднага, ако точно го това исках да направя сравнение. Тоест, нещата отиват от зле на по-зле. Да, от брутния продукт. Ще е кредита, дълга. Да. И какво сега се получава, ако го сметнеме, тъй като допълнително ние сме с дерогация по линия на част от военните разходи, военни инвестиции, които ще бъдат. Това означава, че ние ще даваме горе-долу на всеки български гражданин първо дълг по 400 евро за отбрана. Само за отбрана? Само за отбрана. Тоест всеки ще дължи на държавата по 400 заради въоръжаването, даването на Украйна. Държавата ще и заради себе си. И заради тук нещо. Защото, знаете, аз нощем винаги поглеждам преди да легне под леглото да не видя Путин или нещо друго. Да. Няма как. Те изкараха всичко изнесоха от България. Всичко празно е. Няма нищо не е останало като оръжие. Пищов не е останал, аз съм кажа. В мазата. Да, но... прашки няма. Но смеем се или не, продадоха всичко на безценицата. Едно нещо, което трябва да знае всеки български гражданин, до година, на края на годината, всеки от раждащото се бебе на 31 декември до година, до най-стария човек в България, може би аз. 31 декември 2026 година всеки българин ще държи над 6200 евро дълг. Всеки един български гражданин. Това е добрата новина. В кавички отново. Още е добра. Все още е добра. Тоест има по-лошо. Имам допълнителни, някои допълнения. Знаете, че с допълнението обикновено става по-лошо. Но това е добро, защото 60% има един такъв таван, който вече никой не го спазва в Европейския съюз, защото... До 60% е максимума дълга, който да можеш да върнеш нещата назад. Това обяснявам на уважаемите зрители в момента. Не, защото 60% е сметано при ежегодни 3% икономически реален растеж. Само ако имаш 3% растеж. До там можеш да се върнеш. Европейските страни вече нямат такъв растеж. Растежа е на минус в Германия, например. Те са в други страни. Рецесия. Да. Но 60% ще ги минем точно след 12 години. И ако продължим на там, през 2056 година ще минем 100% от брутния продукт като дълг. Можем още да харчим, тъй като те няма да го връщат. Това е целият трик. Но имаме допълнителни, много весели неща, които няма да ни харесат. Ние сме граждани на Европейския съюз, освен на България. Европейския съюз има дългове и ние солидарно... Защото сме вече членове на еврозоната от 1 януари? Европейския съюз като цяло. На Европейския съюз също сме солидарни към дълговете, така ли? Разбира се. Мисля, че само в еврозоната, които са солидарни. Не, дълга е на Европейския съюз. Брюксел поема на Европейския съюз дълг. А това, което Урсула фон дер Лайен заяви за Украйна. 120, не само за Украйна. 140 и колко милиарда? Или 127 бяха? Има по-лоша новина. В момента Европейския съюз има дълг от 875 милиарда евро. Делим го на 450 милиона и получаваме към 2000 евро допълнителен дълг. Тоест към 8 и над 8000 евро дължи България. Всеки български гражданин. Но има още по-интересен факт. Тоест не спираме до тук. Не. Съществуват компании, фирми и граждани.
Техният дълг, те са теглили също кредити, да отидем към 50 милиарда. При което положение получаваме, вече не може да ги добавяме, тъй като не знаем кои са теглили тия пари, но получаваме огромни дългове, които все някога, може би, ще трябва да се връщат, освен ако не се връщат. Да бъдат отписани. Както Аржентина... То и ние направихме такъв опит, обаче нещо не ни се получи. Аржентина едва я спасиха току-що. Да. И то не я спасиха американците, американците спасиха себе си. Тъй като тия 40 милиарда, нали, за тях говориме, които Тръмп насочва към Аржентина, те ще отидат преди всичко към американски компании, които държат аржентински облигации. Това е горе-долу. Тоест те си рефинансират. Те си ги връщат парите, иначе няма как да си ги върнат. Но Аржентина ще трябва да върне тези пари. И Милей вероятно няма да ги върне. Аз ще бъда следващия. Но споменах неговото име, да продължа малко по-натам, ако позволите, и за България. Дълга става страшен на човек. Да накараме утре всеки да извади, ама всеки от бебето до най-възрастния и ние по 8000 евро. Утре. Даже са 8200, аз ги сметнах. Да. Повече са. Само 8000. Тоест едно 4-члено семейство, независимо от възрастта, на който и да е представител. Точно така. Има 33 000 евро дълг. Тоест 66 000 лева всеки от нас ще дължи след, т.е. всяко едно средно статистическо семейство, след няма 20 години. Няма по-малко от 20 години. Ще дължи до година. До година. До година. А по-до година ще расте, тъй като данните показват, че дълга на Европейския съюз ще се... Чекайте, нали казахте, че това е 2056 година ще минем... Ще минем 100%. Да. А тези 8200 евро са до година, на края на годината. Защото 6200 на 31 декември имаме само по нашия дълг, плюс това, че имаме европейски задължения към Европа, след 8200. И отделно има корпоративни и лични кредити, които трябва да се... Фалирала ли е Европа и от тая гледна точка фалирала ли е вече България? Имам предвид фиатна ли, айде не, така ще го задам въпроса. Фиатна ли е икономиката въобще на Европа и оттам на България? Много хубав въпрос. Въпросът е къде сме Европейския съюз и на къде върви България и Съюза. Проблема е в това, че Европейския съюз, като погледнем какво изнася и какво внася, се оказва, че Европейския съюз е проблемен, тъй като реалната му икономика по понятни причини, първо ние се лишаваме от евтини суровини непрекъснато. Ние санкционираме. И второто нещо, което е, ние подчиняваме своето европейско развитие да направим Америка отново велика. Това беше ясно. Да. В смисъл, от самото начало предупредих, никой не ви е обещал, че ще направи България или Европа велики. Тръмп каза, ще направя Америка, източвайки Европа, разбира се. Разбира се. Източвайки света. Света всъщност, да. Без да успява в момента Китай, обаче струваме, защото те все още успяват в някакъв смисъл. Знам, че вие сте и китаист, познавате китайската икономика. Все още тигъра успява да се сдърпа. Тръмп е реалист поне в това отношение, защото той съзнава коя е за Америка основната икономическа опасност. А тя е там, където има реална икономика, а не само услуги. И това е Китай. И това е Китай. И Малайзия. Икономика, където, икономика, която има природни ресурси, богати. А това е и Русия частично, и малко Украйна. Да, безспорно да. И при това положение се получава нещо, което е неприятно, защото аз си позволих да изтегля и да видя какво експортира, например, България. Перата, които експортира България, ако ги дам на един икономист, няма значение дали икономист е от Виетнам или от Китай, или от Германия, или от САЩ, той ще каже, това е страна от третия свят за експортната експозиция на България. Тоест, ние сме се превърнали в една страна, която произвежда изключително много инфлуенсъри. Да, само услуги.
Услугите са над половината от производството, а реалната икономика, индустрията е на колене. На колене. Ние произвеждахме основно доскоро велосипеди, едни стени, по които да се катерят катерачи, малко селскостопанска продукция и с това се изчерпваха нещата. Всичко останало е услуги и непреработени суровини. Да, не, точно така. Да. И непреработена селскостопанска продукция, България. Защото хранително-вкусовата ни промишленост е на колене. Тя беше разграбена и разбита 90-те години. Да. Така че ние в момента приличаме по линия на износа на слабо развита страна от третия свят. Някъде африканска. Някои имат по-добри варианти, отколкото България. И най-лошото, че ние така сме се обвързали по линия на износа. В царство България сме били вързани за хилядолетния рай, който продължи 13 години. Във времената на Народната република бяхме обвързани с хилядолетните СССР, които просъществуваха свършиха 70 и няколко. Да. А сега сме обвързани преди всичко отново с Германия, но германския мотор върви надолу в момента, което означава, че поръчките към България ще намаляват и даже нещо повече, вероятно Германия ще диверсифицира някои от поръчките към България и България ще трябва да развие някакъв странен предприемачески дух от нищо да прави нещо. Или да развихри бандитизъм, отново олигархията, каквото може да вземе и да избяга и да остави всички на произвола на съдбата. Понеже преди малко споменахте еврофондовете, олигархията не се интересуват еврофондовете толкова, освен латифундистите. А се интересува преди всичко от бюджета. Защото европейските фондове са под строг контрол, отколкото бюджетните средства. При бюджетните средства казваме, ето на този кмет, ето ти да се почерпиш 20 милиона тая година, от тях знаеш какво трябва да направиш. 10 трябва да ги върнеш. И съответно ще теглиш още банкови кредити за 20 милиона и знаеш какво да правиш. Това е... В момента имаме такава олигархия, сраснала се с управлението, широко казано, най-широкия смисъл на държавното управление, че аз не знам дали ще има спасение по някакъв начин, защото даже прокурора Корадо Катани го убиха във филма. В България нямаме такъв прокурор. Знам други страни, където има голяма олигархия, но се появява един олигарх, който разчиства всички останали. Толкова ли е страшно в България в момента това, което се очертава? То е много изгодно за олигархията. Да, това е ясно. Обаче толкова ли е страшно, което предстои за всички останали? Но това, което е за хората, което се вижда, е, че с тия дългове поне няма войните на глада да има в България, да се бият и да се избиват за количка хляб. Ами? Има и още нещо. Навсякъде бъде? В магазините има банани. Да не забравяме, че демократичните банани постигнахме най-накрая мечтата на българина да има банани и лятото да е на халкидики. Задава ли се глад? Не. Добре. Категорично не. Освен ако не спре рязко войната в Украйна, защото България има силни експортни пера по линия на подкрепата на Украйна. И голяма част от едрия български бизнес, допускам не само частници, но преди всичко частния бизнес, се молят Богу войната да не приключва. Това е мед и масло всеки ден за тях. Чух, че голяма степен българското Черноморие се презастрои благодарение на износа, незаконен износ, неописван износ на оръжие от страна на България. Нито един патрон за Украйна. Помните ли как беше? Оказва се, че сме третата страна в Европа по износ на оръжие. А в бюджета е влизало под 10%. Поне така чувам. Знам ли аз? Аз продължавам да вярвам на Корнелия Нинова и в никакъв случай не вярвам на Урсула фон дер Лайен. Не искам да си навличам съдебни неприятности. Затова имате пред Урсула, която казва, че България е на трето място в Европа по износ на оръжие за Точно Украйна. Точно така, боеприпаси. Кой въпрос не ви зададоха? Имате достатъчно, защото напреднахме във времето. Кой искате да говорите, защото са много важни неща?
както и да го говорим до година, въпросът е има ли политическо решение. От тези политици ли да го вземат? От следващите и тези политици, защото за сега имаме нещо, което го коментирах, че се случва в икономиката. Сливане и поглъщания. А имам чувството, че в това Народно събрание, в Министерски съвет, тече наистина процес на сливане и поглъщания. На партии, да, виждаме. На всички партии, партийци, които остават от определена партия, но работят за друг. Аз мисля, че Пеевски е най-крупният работодател в България, само че не официален. Да ви кажа честно. То е мистерията на България в момента. Но... Защото толкова много хора са на отчет при него смисъл и имам чувство, че е най-крупният работодател. Той повече от Нефтохим, Кола и тям подобни всичките взети би било заедно. редно да има някаква ярка, при това положение, опозиция на този олигархичен модел. Никога модела ГЕРБ, никога модела ДПС, никога модела Пеевски и така нататък, но когато БСП Обединена левица влезе в сглобката, тя с това приключи борбата с този модел. Да. И се идентифицира с него. Да. Така че в момента за първи път няма опозиция реална. Нула. Нито една реална опозиция. Една партия опозиционна, няма да ги казвам, но те ще се сетят, излезе председатели, уж на трибунка, обаче не бяха поканени журналисти и казва, аз им казах на нашите, няма смисъл да пишете законите и те няма да ги приемат. Тогава всички опозиционни партии по света да вземат да напуснат. Когато знаете, че в училище има по-начетено, по-учило дете, няма смисъл да се пращате детето в училище. Като знаете, че в предприятието, в което кандидатствате, има по-добри специалисти, няма да кандидатствате. Ама нали са гласували за теб, за да станеш парламентарно представена партия, а не да обясняваш, ходя при хората, ти не си народна партия, а си парламентарна партия. И ми скочиха разни хора да ми коментират във Фейсбук. Това е пълен потрес, искам да ви кажа. Значи, ако наистина сме повярвали на такива хора, че ще бъдат опозиция, значи ние сами си го просим. Не просто ще продължат Борисов и Пеевски. И песен ще пеят. И Доган да не го пропускаме. И Доган да не го пропускаме. Да. Включително там Добревци, Мобревци и прочее, така да не ги окачествявам, че да не се сблъскам с съда на празно просто и така. Професор, ако бяхте по-млад на фона на това нещо, щяхте ли да останете в България, ама наистина често с ръка на сърцето? Разбира се. Аз съм мигрант от чужбина. Аз съм емигрант. Мигрирал съм от САЩ в България. Но България ми харесва повече от САЩ в много отношения. Отгоре на всичкото, наистина, казвам го съвсем отговорно това. Само който не е живял в САЩ, не знае колко е добре САЩ. Да живееш, да имаш семейство и деца. Така. И то реално аз съм с документи бил със всичко. Това с кавички го казахте. Колко е добре. Да, наистина Европа е за предпочитане за живеене пред САЩ. А сега във времената на Тръмп, мисля, че американците се осъзнаха, че може да бъде и по-лошо. Той разглабя цялата система, за да запази държавата, унищожава империята. Най-очудващото е, че има българи, които харесват Тръмп. Аз съм от тях. Защото, много добре. Да, и трябва да ви кажа, той унищожава либерализма, който ни докара до тук. Всъщност, големият икономически срив е благодарение на либерализма, който такива като Байден, които бяха абсолютно невнятни, които го заблуждае, т.е. даже не се е подписал на документите, аз се радвам, че не продължи неговата заместничка и техните политики, така че това е по-малкото зло. Ние трябва да сме наясно. Защото у нея щяха да довършат света, ако бяха взели властта. Бих казал, че Тръмп е опасност и за Америка, но и за Европа в момента, и косвено и за България по този начин. Ама разбира се. С неговата икономическа политика и даже тя е достатъчна, за да ерозира икономиката на Европа като цяло. Той взима всичко от Европа, за да спаси страната си. Но ние бяхме развратени. Неолиберализма разврати и морала, и икономиката, и социалните системи, всичко, и се стига до там, че вече се реже на кокъл. Той унищожава империята, за да спаси държавата. Когато той каза Make America Great Again, той нямаше предвид голямата американска империя, в която влиза Европа, Япония, Канада и прочее, а доктрината Монро.
един общ континент, взима си втория континент под себе си, където му е удобно, заобиколен от океани. Това и от към гледната точка на доктрината за опазване на отбраната е добре за него, защото много са далечички, които биха искали да го нападнат, и стласка в момента Китай и всички останали, включително и руски интереси, които има, и така се укрупнява. Ако ние вземем това като модел, ние щехме да бъдем силна държава, но не можем, защото нямаме орбанисти. Да продължим още една крачка напред тук. Какво предстои на България? Тук Тръмп няма да се появи, но всички очакват една нова партия на Румен Радев. Да. Която е не по-малко мистична, отколкото Пеевски какво е. Защото Радев говори много разумно, много интелигентно, но не знаем каква ще бъде свитата. Важен е кой е лидера, важна е организацията и важна е в края на кращата идеологията, която ще лансира той. В момента наляво няма никакъв идеолог в момента в България. Няма. Доколкото разбраха, имам информация в момента във Варненска област и не само във Варна, и в Бургас. Структурите на БСП се продават, т.е. директно се аташират се на Величие, на Ивелин, поради какви причини няма какво да обяснявам, но вече са готови и за, примерно, иска да стане шеф на горското в Бълчик. Цяла организация заминава в Величие, помага му се. И така, или пък в партията на Пеевски. БСП се разколачва. Но това е голяма опасност, защото това, което слушам при обсъжданията на бюджета, това вайкане, че тия 2% пункта, те наистина са вредни. Но за корпоративния данък да не се пипат данък дивиденд. Това насочва, че десницата ще изкара личности за президент и за управленска стратегия като програма и като личности. Много мечтаят за един Пиночет да дойде в България, да разчисти всички излишни демократи, социалисти, комунисти или поне да бъде на нивото на Милей. Да, те, доколкото знам, спрягат кмета на София. Той обаче се провали с тая криза, според мен. Той приключи, той още не се е провалил, защото той още имам чувството, че не е в играта. В смисъл такъв, че още не взема управленски решения, които или да го издигат, или да го провалят. Той е в небрана лоза изглежда. Няма никакви в момента функции, професор Дуранкев. Аз като каже някой, какво мълчи в момента Радев, не направи нищо за по-добрия живот на българите, смятайте каква неграмотност има, за да не знаят, че президента няма абсолютно никакви законодателни права, никакви управленски права, за да може да им направи. Може да говори. Но поне може да говори. И продължават и пускат това. Между другото, трябва да ви кажа, че хората, които са тези жълтите медии на споменатите преди малко люде, те ги пускат тези, за да създават образа на Радев, че той нищо не прави, че само говори. И над 50% от хората си мислят, че Радев просто нищо не прави в момента, да им увеличи заплатите, да ги нахрани, да не ги вдига от дивана, даже да гласуват. Ей, там дупката да я дълбаят. А го возят с огромна охрана, която е, може би, 4 пъти по-малко или 5 пъти по-малко, отколкото на Пеевски. Ако се доверим на сметките на Асен Василев. Повечето момчета от НСО, трябва да кажа, че там по етажите не съм виждал повече от 2-3, когато на времето съм ходил, след като вече влезе в това. Президенти нямат кой знае каква голяма охрана. Тя е чисто... Даже едно Сентасе не могат да направят. Така, но Сантасе не могат да направят. Не е бело четворка. Големия въпрос е до година ще се появи ли личност, която да замести Радев успешно като президент и съответно до година, ако наистина българите почувстват, че нещата отиват на зле, дали ще има добра левица, организирана, която да изкара, тъй като, пак казвам, БСП има екзистенциален, идеологически, морален, кадрови проблем. Там проблемите са толкова големи, че там за сега изглежда, че БСП ще бъде извън терена в играта. Ще бъде и то, всъщност ще премине, както се казва, 1%, между 1 и 4 ще вземе, ако Крум Зарков стане новия председател на... субсидия. Да. Поне да вземе субсидия, за да се запази някаква сграда. Но няма да има левица вътре в Народното събрание, което е ясно. Да, и слава Богу, защото ще освободи възможността да се кандидатират нови леви формации, защото в момента етапа порочна.
защото БСП продължава да създава впечатление, че има нещо ляво. Нищо ляво няма в БСП. Не от това истинското автентичното ляво. Това е развратно неолиберално нещо, като нищо, което използва възрастните хора да гласуват за него по някакъв спомен, алюзия за времето на соцсетите. Но това, с което сега се приема, е най-социалният бюджет. И това го чух. Това не е социален, това е насочен срещу хората, защото ще генерира такава инфлация. Той е насочен социално към олигархията. Към най-богати. Да. Той е социален за тях. Да. Ще продължи помпането към тях. Да. Това е цялата работа. Професоре, пропуснах ли някакъв въпрос, който смятате, че трябва да отговорим на него, за да кажем после край на това, тази втора тъжна част? Не мога да отговоря на въпроса дали Господ е българин, но за сега нещата в България показват, че почвам да мисля, че не е българин. Толкова е тежко положението. Тежко е, но винаги, поне така казват, след нощта идва утрото. Не знам дали утрото ще дойде в България. Не знаете дали но след поне кризата, се надявам. Не знаете дали след кризата ще има утро. Поне се надявам. Надеждата още живее. Благодаря ви за това участие. Благодаря. Дами и господа, надявам се, че въпреки тези изводи, иска ми се в края на краищата да не убивам у вас с моят приятел и гост професор Дуранкев желанието ви да се противопоставяте на тази система. Моля ви просто да съберете всичките си сили на имунитет, всичките си имунни сили, просто да ги накарате да се противопоставят на това, което предстои. Благодаря ви.